Ето го ти, я гледай кой идва. Я гледай, тук тя стана с... Какво? Златко, ти какво правиш тук? И на бело съм. А същото или по-друго? Не, моето се дело. Сериозно, на дело съм. За какво? Свидето, защо ли се имам се дело за раз? Аз давай. Да. Сериозно. Само, че ние сме от 10 часа. А доколко си спомня от уния, от нея стрелба на стълбите на съдебната палата, това ти остана кракът, така и не може да се... Да. Разбрали нещо? Кой? Не, моля ви се. Алексей, ти нали кажеш нещо и се да паднаха ти. Не, няма проблема. Какво да говорим? Не ви се говори. Не, да не, все пак някаква яснота имаше от тогава. Кой стреля? Какво стана? Не може да не си поручил. Има служби сега, си работят. Е, сте ми служби. Един Петров обяви награда 100 000 долара. Дали може да му помогнете с информация? Ще разберем, че седим с него си говорим. За това не е за при журналисти. Скоро се появи информация вчера, завчера, че с някаква казанлъжка друга някой ти е накиснал, че този път ще закъсаш здраво. Ма глупости са това пълни. Аз за това предния път казах, тук има ли някой от Блиц? От Блиц има ли някой? Има 100%. България днес. Защото идват в залата и после говорят глупости. Няма значение. Пълно лъжа пак всичкото. Постановка. Защо? От какъв зор? Ами хареса им на хората да се развиват покрай мен. Издигат ги. Не ми се говори, защото почвам да говоря на простоти и че каже някой глупост. Не искаме. Не, ти ще кажеш нещо, което... Аз кажа каквото си е, ама всеки си го разбира по-различно. Ох, защо ме нападнахте сега? Изненада ли беше това? Кое? Ей, това тук случайно или го подготвихте? Изненадващо ли беше това, че сте засекнати? Как да го подготвя аз? В една и съща зала сме. Аз това съм и знам, защото той е от 10 и по, от 9 и по, аз съм от 10. Казвате си здрасти. Естествено. Ма не се ли сега нямаме проблем, защото как го интерпретирате? От това време нямате никакъв проблем. И ние никога не сме имали проблем с Алексей. В смисъл проблем, заради който има и... Да се биете или си поръчвате убийство, така ли? Нещо да разделяме, да видим или не знам какво. Без камери вътре, казва полицията. Какво щеше да кажеш? Какво щеше да кажеш? Това беше първото заседание на апелативния съд. Какво ще да кажа? Не, то се беше по същество. Нямах нищо, нали, защото имаш някакви версии, че говоря срещу някой по някакви глупости. Ако някой извади от цялото ми житие и битие, че съм казал нещо за някой, грубо казвам, да го натопя, пък да се отърва аз. Нека да го покажа. Но ти това, в момента, което казваш, че след като не случайно не идва ли нека... Не казвам, просто фактите казвам и всеки си прави изводи. Не знам, може би да си нали, много ангажирани са били, може случая да не би успешен мога. Да се прецени на 112, че мога да чакам. Не знам. Но нямаш ли нека, крайна сметка? Добре, аз основам... 20 минути нямаш или нека и ме закараха с нека на пожарната. Има... Един наивен, супер наивен въпрос, ще позволиш ли? Може да кажеш, че не се занимава никога с наркотици, търговия, разпространение и така. Да. Аз се опитах да кажа в... Влизаме пак в едни такива... Как да кажа? Ако някой държавен служител на високо ниво, негов служител, първо прави някаква простотия, свързвате ли го с държавен служител директно, с шефа му? Излизат ни хора, казвате ми, той ще носи лична отговорност. А при нас винаги е някаква такава, някой направи нещо, ама шефа е виновен. Не знам дали ме разбрахте, какво искам да кажа. Аз мисля, че разбрах. Да. Това, което си спомням на времето, когато още издирваха, отиде студиото на BTV, Миролюба, пред Миролюба Бенатова каза, че ред трябва в този бизнес и че няма ред. Ами, имал съм предвид, че трябва ред като това, че дори от гледна точка и на полицията и на органите, които трябва да се вършат работа. Остави, не беше такъв. Ред от страна на разпространителите и търговците и босовете на наркобизнес. Тогава съм мислял нещо. Влизаме пак в такива разговори, които пак се интерпретират по различен начин. Сега ще почнат тези анонимните в интернет такива глупости да говорят за мен, а пък аз не знам кои са, нали, да ги видя е така очи в очи. Това ме дразни. Искаш да кажеш, че никога не си се занимавал с наркотици? Добре, на този въпрос
Извинявай, налема се обидиш. Ще цитирам Татяна Дончева. Тя казваше на глупа въпрос, умен отговор не мога да дам. Бе, нищо лично, но просто така искам. А глупав ли е въпрос, да ви очаквате някога МВР да се свърши работата, както във вашия случай? Добре, защо ме нападнахте? Нали сте заради Алексей тук сега? Ами как да ме нападнахте? Колко неща говорих? Ами добре, аз бях и заради на зала. Да. Нарочно са го направили, аз не знам, ние сме 10 с 9:30. Кой нарочно го е направил? А? Съда, бе? Как съда нарочно? Ами, знае се, че от 9:30 има октопод, от 10 сме ние. За половин час може ли да свърши делото? Вчера разбрах, че сме заедно. Може ли да направим такава конспирация? Ами, недоразумение или недоглеждане, мога така да го кажа. Моля ви се, няма интервюрерти. Стига. Няма какво да кажа. Или трябва да си в коридора и да чакаме, нали, да свърши делото на Алексей Петров. И не се знае кога и как. Добре, всъщност, не също. Аз вътре чакаме, дето са ме делото. Ако не почне, без да си ходя. Не може. Е, не може. Какво не може? Ами, що не е сериозно? Никой не е сериозно. 11 Златко, къде има ли се здравословно? Това кръкът ти, което куцаш, да. Състояние ли си да може да се възстанови или така ще се отстрани? Не. Закъснях с операцията, която можеше да ми помогне за нервите. В смисъл, тъй като долу съм изкъсан и двата нерва в подбедърците. Реално нямам захранване от раната надолу. Оттам става пареза на глезена. Сега всъщност аз стъпвам само на пръсти на левия крак. Не мога да стъпя на цял стъпало. Той един кошум не беше някъде към в слабените или някъде? Той е един от 10-те. 10 кошума имаш и в... Не съм. Имам начин в крака. Имам, в той имам 3. В този имам 3. В корема имам 2. В ръцете имах във всяка ръка по един и един в главата рикошет. То се вижда, ако искаш да го покажа отзад. Да. Какво да ми? Виждаш ли? Това. От рикошет? Да. Та последния куршум всъщност влиза като от рикошет и влиза напречно. Така прави още по-голямо разкъсване. Добре, те не Господа, не знам кой ти е спасил. Просто е късмет. Наско, Господ, първо Господ, Наско и късмет. В някаква така комбинация. На Наско кого вика? Това момче къде да го прострелях, където стреля. Ето това момче. Кое? Ето това момче. Аха. Нас е не се стръмва сърмове, да сега спокойно. Той е срамежлив и готин и затова сега го е срам, че го хваля. Но то си е, всъщност аз съм и благодарен. Нормално. Отделно не съм. Аз това го казах. Че половин година кога ли събраха оръжията преди стрелбата? Горе долу лятото. Края на лятото. 4 месеца. Де факто 70% от охраната бяха без оръжие. Събраха ги абсолютно незаконно. С протоколи за доброволно предаване, ама всъщност ако не ги предадеш, ще задържим. И хората бяха над 70% бяха без оръжие, които бяха с мен. Бъде, ти наивника и човека, който никога не се е занимал с дрога, защото такава въоръжена охрана има? Ама аз нямах въоръжена охрана, първо. После, ако вземах сериозни мерки наистина за това нещо, нямаше случай там. Добре, доколкото те разбирам, първо, веднъж ти разоръжават охраната, втори път не идва... Просто се съвпадат с такива неща, може да е, аз си мисля някаква конспирация, може да е абсолютно случайно. Ама, като ги навържиш, смисъл, ако ги навържиш... Защо движиш такава или движеше тогава? Колко аз съм се движил? А колко новоизлюпени бизнесмени ходят с по 3-4 коли с 20 човека охрана, никой не ги пита. Те ходят за да ги набият някъде, най-вероятно. Ама ако искат да ги набият, пък някой ще дойде с 40 човека, пак ще ги набият. Та логика, а? Защото не ми изло... Дали, ти си за хората, за Бог... Не сте виждали с много охрана, между другото. Някой виждал ли в заведение някъде да прави нещо? Къде? Защото не говорим с много охрана. Почнах хора с много храна след атентата срещу мен.
това е и нормално, мисля, че човек взема някакви мерки. Все пак да се опитва да взема, сега то в крайна сметка. Нали знаеш, че за болшинството хора ти си един от босовете на наркоразпространението? Ама колко е направил бос? Медиите? От един такъв, който прилича на педофил, шефа на Центъра за изследване на демокрацията. Даже моя кучка да ме съди. Тихомир Безлов се казва. На изгледено такова получване, направено от не знам как. 2003-та ли беше кога? 2003-та от слухове. Ето от там, е от там тръгна всичко. Основа на тая статия, тая схема, която той е посочил, има такова обвинение. Тихомир Безлов. Сега ще кажеш, няма дим без огън, какво беше без похлопа. Елементарен съм, тъпсам. Не, глупост. И аз съм вифаджин, а не знаеш. Само че военен факултет съм завършил. Да. Ние вифаджините. Добре, с какво се занимаваш тогава? Основно с хазарт. С? Хазартен бизнес ми е и той ми е силно от 17 години. Аз всяка година мога проверите в данъчните ми декларации по няколко милиона, примерно са ми приходите. Сплатени данъци, аз затова не се притеснявам. Нали, виждаш, че аз никъде не съм консултант. Нали, защото много лесно консултант и вземаш там някакви милиони. Аз съм си акционер в фирмите, които си ми работят от 18 години. И са абсолютно реални. Не е нещо, което е... Майче и за... Аз съм започнал началото, направихме една от сериозните охранителни фирми, после застрахователно дружество. Това са все неща, през които съм минал, които реално са носили някакви приходи, които са носили някакви дивиденти, които са ми... През тях съм си направил някакви контакти, които са ми останали през годините. Не съм е така някъде, или както почват, дойде държана, сигурно взе го за яката и го сложи някъде. Стана и какъв си така. Не съм ангел, нали? Не ме гледай така, не съм ангел, нали? Не казвам, че съм свестен, ама все пак не може едни каквото и да кажат хората, за тях, нали, са като намазани с олио, всичко минава покрай тях и не се лепи, пък за други, разбираш ли? За други обратно. Да.